И здравейте, дами и господа! Аз съм Мишума и днес ще играем Clash Royale. Завърнахме се с Clash Royale. Дами и господа, станал съм 8-ма арена. И 8-ма арена. Сега ще се зачудите кога станах 8-ма арена. Знаете ли кога? Не просто играх. Също така е нещо много важно, че Ice Wizard и Гривят, дами и господа, само какво стана? Ice Wizard и Гривят. О, значи, ако искате някакъв добър дек, пробвайте този. Сега, дами и господа, в коментарите ми напишете да играем или да гледаме битки. Ми пишете, но сега ще направя една битка. Една битка. То спуска, виждате, голяма пека, аз спускам така. За скелета на армията няма да бързам още, дами господа, защото... Ето, защо? Тук ми пеката да удари, тойто да удари. Добре, виждате бейби дракончето е свалено. Този пуска уизард и уизарда също е рип. Виждате? Много е добър дека. Ето, айс уизарда остана. Какво става, видяхте ли? Какъв дек, дами господа, съм. Балон удари два пъти. Даже... Ей, не взе кулата. Това е малко странно, не взе кулата. Аз ще му пусна тук един гавейер. Що пуснах айс уизарда? Дами господа, един съвет. Никога не правете грешки. Той аз и без той съм е активирал. О, айс уизарда доста си набива. О, айс уизарда... О. Обаче сега в слота ми, нали? Тези тука. Нямам айс уизард. И е много лошо, като нямам айс уизард. Но обаче сега може би... Не, тук няма да се измъкна от неговото комбо. То си майнер ли има, бе? Но, дами господа, видяхте, че понякога този дек не е много сполучлив. То няма перфектни декове, все пак. Но аз сега ще нападна с един балон. Той ден да се чуди какво да прави. Това беше един от най-кривите фаерболи, който съм срещал. Които съм срещал? Де? Така. Виждате сега какво ще стане. Уизарта си отиде, то си отиде и видяхте. Видяхте само какво става въпрос. Този дек е чудо на чудесата, дами господа. И балончето удари. Найс! То сгубихме. Добре. Така, дами господа, ето я и нашата победа. Ех да бях 3 крана, да отворим поне един кранчет в епизода. Дами господа, сигурно следващия епизод ще бъде малък чест опенинг, защото не съм правил чест опенинг. Има дразни да направя чест опенинг, смисъл. Дами господа, сега ще ви покажа един друг батъл. Ето. Само гледайте. Виждате как се играе с този дек?
пускате, ако имате Wizard в слота и го пускате тук в края на дясната кула. Той ви пуска принцес. Вие му пускате стрели. Ето, вижте колко професионални стрели. Той ви пуска Валкирия, но ти му пускаш Айс Уизард. И Валкирията даже няма и да удари. Аз пускам Бълмон, за да атакувам. Той ми пуска Уизард, но този Уизард ще го запна, но той май пак ми убиваше балона. Не, даже удари балона, много добре. Тук малко се притесних с тези барбериани. Но ги бях спрял. Някакво чудо на чудесата беше станало, като ги спрях. Тук беше задължително отпусна. Да, даже много добре ги спрях. Обаче тук този принц беше много, много, много лош. Нямаше какво да стане. Не, чакай на бавен кадър. Не така. Той пуска принцес, аз пускам балон. Но сега той... не се е прецакал. Шакът се е прецакал. И тук ме хвана много страх вече. Че ще загубя. Но не стана така. Ето, той ми щупи кулата. Тук колко демидж ми набиха тези гоблини с този джайант. Майко... Но обаче аз ще му атакувам лявата кула. С един гриви артифриз. Но обаче изчаквам и гриви артифриз сега. Много добра комбо е гриви артифриз. Само фризвате и гривярда ще ви сработи чудесно. Вижте колко демидж наби. Тук вече стана много, много лошо. Ма не чак толкова сте. Той пусна Wizard, аз пускам, а той пуска Уичка, аз му я забранзевам и кулата му отиде. Отиде. И така остават около 15 секунди и този е рип. Тук можеше да ми вземе King Tower, но не му стигна времето. И аз го победих. И така, дами и господа, надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате да правя още такива видеа, може да оставите лайк. И искам само едно нещо да направя. Да лефна от този клан, че малко... И да отида в някой друг, който е свестен, защото аз съм добър играч. Не искам да се фукам. Казвам го просто. И ето така. Така, дами и господа, за вас бях Мишума. И ще се видим доскоро. Чао!